Лошото качество на питейната вода в общините Белоградчик, Чупрене, Ружинци и Димово стана повод от политическа партия Възраждане да запознаят медиите и обществеността с проблема. Според народния представител от Видинска област Вера Танасова, проблемът с качеството на водата е от години, а причината – главния водопровод, който е с обща дължина 64 км. Става въпрос за необходимостта от спешна подмяна на главен водопровод, речно водохващане Реплена, Чупрене, до напоителен резервуар Белоградчик, висока зона, и напоителен резервуар Гара Орешец с напоителен резервуар Реплена. Става въпрос за един главен водопровод, който 60 години не е подменян, който непрекъснато дава аварии и вкарва ВИК дружеството в огромни преразходи. В продължение на дълги години водата е с много лошо качество и хиляди домакинства остават без вода, когато трябва да се правят такива текущи ремонти. По думите на Атанасова, близо 60 000 човека от 4-те общини могат да останат без питейна вода за месец или два, ако се получи сериозна авария на главния водопровод. Този водопровод се намира високо в планината и е много трудно достъпен района и трябва да се носи всичко на ръката, и като машини изобщо не могат да се качат в такива стръмни терени. Отделно, че тия чести ремонти налагат непрекъснато рязане на този тръбопровод, а рязането на етернитен водопровод, знаете, че азбестът е канцерогенен и това прави водата още по-негодна за пиене, канцерогенна. Имаше така едно изказване: дадем от този водопровод са пили дедите ни, нали, вода. Да, но той е бил цялостен тогава, нали, когато етернита е цялостен, не е толкова токсичен, колкото ако непрекъснато се снажда, реже, ремонтира, наснажда и така нататък. Липсват и пречиствателни станции на резервуарите по трасето. Казва още Вера Танасова и допълва, че консумацията на вода с лошо качество оказва негативно влияние върху здравето на човека. Аз като нутриционист, специалист, мога да ви кажа, че тези канцерогени вещества, които попадават във водата, а знаете, че водата е 73% от нашето тяло и 90% от мозъка ни е вода, това води до ракови заболявания. Вие знаете, че в днешно време имаме такъв бум на ракови заболявания и това е изключително притеснително за моите съграждани. И аз като човек, който го е грижа за здравето на хората по принцип, защото това е, нали, моята професия и да помагам на хората, изключително съм притеснена от качеството на тая вода. Вера Танасова инициира и провежда поредица от срещи и на национално ниво. Решение на проблема има. Разработването на проект, който обаче ще струва между 25 и 30 милиона лева. Аз в петък бях в Народното събрание, зададах въпрос към министъра дали може да се ангажира с някакви ориентировъчни срокове. Естествено, нали, така ми се отговори отклончиво, не бях много доволна от отговора. И така ми се ще, ако може да се задействат нещата, за да може да се подмени този дълъг, така дълъг водопровод, 64 км, пак казвам, не е малко. След като направих и тази среща с управителя на ВИК Видин, направихме още една среща в Народното събрание с управителя на ВИК холдинга Лоско Лозев, който потвърди, че нашите притеснения са основателни. От Възраждане си поставят цел главният водопровод да бъде подменен до края на следващата година, за да могат хората да консумират чиста вода, без да се притесняват за здравето си.